Здравейте! Казвам се Вихър Славейков и съм част от екипа на Arco Real Estate от далечната 2008 година. Избрах да започна своята професионална кариера на 22 години, именно в естонската компания за недвижими имоти, поради професионалния стил на работа, наложен и утвърден спрямо стандартите на управлението на цялата група Arco Vara в Талин. Възможността за професионално развитие, растеж в кариерата и придобиване на опит от чуждестранни ментори предопредели бъдещето ми в сферата на недвижимите имоти. През 2010 година бях повишен в менеджер продажби на най-мащабния и актуален жилищен проект на Arco Real Estate – Манастирски лифт апартмент, сред който в момента се намираме и разхождаме. Отговорността за успешното развитие и цялостна реализация на трите сгради с общо над 200 жилища в разгара на световната икономическа криза изграждат във всеки един менеджер безценен опит и самочувствие, като същевременно се полагат основите на успеха във всички бъдещи проекти. Днес, през 2015, вече като менеджер на ексклузивните инвестиционни проекти на компанията в България, мога смело да заявя, че Arco Real Estate е моят правилен избор и бъдеще. Желая на целия екип да продължава своето разрастване и същевременно затвърждаваме позицията си на водеща компания в сферата на недвижимите имоти.